момичета, дали Валерия и Елена го разкъсаха? Милички Евгений. Ох, само да не ми го уморят там. След тези теми, не знам. Много интересно. Аха! Как влизат! Ехо! Чакайте, сега ще целувате ли за чадъра? Леле, синхрона и жестоко. Добре! Коничева котенца! Вао и Елена бяха готини, но една идея в повече изглеждаха като приятелки, отколкото са в действителност. Как ви срещате, момичета? Разказвайте. Ако знаете как изглеждат полиаморните взаимоотношения, така, един мъж по средата, с лявата ръка хванал едната жена, в дясната ръка другата жена. И всички сме много окей с това. Добре дошли в бъдещето. Според мен тяхната среща е протекла някакси дискомфузно за Валерия, защото знам надмощието на Елена над нея. Неочаквано добра комбинация сме с Елена. Да, наистина. Напротив, от моя страна, очаквано добра комбинация сте с Елена. Браво. Според мен това са двете жени-любимки на Евгений.